Трябва да превключим към други теми. Радан Кънев ни е на гости. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Утре започва предизборната кампания. Вчера имахме възможности с други кандидати за вашия глас да говорим. Видяхме социологически изследвания, които показват шанс на този етап за един евродепутат в листата, на която всъщност вие сте водач. Да. Идеята ви е ли да станете евродепутат или виждали сме вариант, при който водача после се отказва и някой друг влиза на негово място? Ако това е целта? Да, знаем тези варианти, но те са графа политически трикове. Случаят не е такъв. Аз се кандидатирам за депутат в Европейския парламент, за да бъда депутат в Европейския парламент. Нашата цел и надежда е да вкараме двама души, но независимо колко влязат, независимо и какво покаже преференцията, защото знаете, това са европейски избори, никой не е защитен, нито водача, нито втория, нито третия. Ако аз съм човека предпочетен от избирателите на Демократична България, със сигурност ще бъда депутат в Европейския парламент и то със сигурност, който ме познава, знае, много активен депутат в Европейския парламент. По тези теми. Не толкова вътрешно политическите, на такъв терен обикновено сме виждали вашата активност и въобще към тези избори вие гледате ли като към някаква репетиция какво ще се случи на някакви последващи избори? Като да се преброите. Първо нека да кажем, няма вътрешни и европейски теми. Европа отдавна не е чужбина. А темите, които са мой приоритет в тази кампания, правосъдие, енергетика, отбрана, сигурност, са теми, които са много български, но теми, по които силна Европа може много да даде на България. Стига ние да сме готови да си свършим работата. Затова и нашия слоган е, че България може много повече именно в силна Европа. Българският национален интерес, българските национални теми, българските национални болки имат своите решения през българските институции и през европейските. България е много особена с това. И предишният ви репортаж го потвърждава по един особено неприятен и болезнен начин, че ние българите имаме много ниско доверие към националните си институции. Ние сме едно от обществата, които най-много гледат към решения на европейско ниво. Можем да получим много повече такива решения. Преди всичко можем да имаме Европейски съюз, който да помага за изграждането и да контролира справедливото и честно функциониране на българските институции. Така че не деля нещата. Изборите не са репетиция. Изборите са защита на българския национален интерес, защита на определени политики в Европейския парламент, след това в Европейската комисия, която се излъчва от Европейския парламент, след това в сложния диалог и преговори между различните европейски институции. Слабо разбираем процес, между другото. За съжаление, много слабо разбираем и за българското правителство, и за досегашните в голямата си част представители на ГЕРБ, БСП, така наречените патриоти в Брюксел. Знаете ли, понякога и това да знаеш езика, на който се работи, е предимство. Да, някакъв инструмент е. Случва се такова нещо. Има ли сме такива случаи? Но искам да кажа, че тъкмо поради това неразбиране, може би, а и не само, като че ли на полето на вътрешната политика и евроскептицизма протича голяма част от кампанията, свързана с тези иначе евроизбори. И като че ли също така, една голяма част от мненията се могат да бъдат формулирани в пословицата Бог високо, цар далеко, когато става въпрос за евроинституциите и за влиянието на всичко това, което се случва в Брюксел върху българския живот. Както виждате и репортажа го доказва. Тук има две основни причини. Едната е, както казах, неразбиране до степен на неграмотност на голяма част от българските политици, какво изобщо представлява Европейския съюз и че Европа не е там, а България тук, а че България е вътре в Европа, има огромен капацитет да влияе на европейската политика, стига българските политици да имат този капацитет. Най-много се ядосвам, ама истински, като чуя, че България е малка. Защото България е средна европейска държава и по население, и по територия. България е малка само с едно. България е малка с политическия капацитет на своите лидери. Защото Португалия беше много по-малка и е много по-малка от България, но тя излъчи Барозо два мандата шеф на Европейската комисия. Швеция напълно се измерима с България като население и когато Карл Билд беше външен министър, той ръководеше на половин милиард души външната политика. Той беше лидера на Европейския съюз. България е малка, защото Борисов е малък в Европа. Защото БСП са много малки в Европа. Това е тъжната истина. И тук идваме на вашия въпрос. Насаждането на евроскептицизъм
е защитна реакция на комплексари, които не разбират Европа. Най-малко три формации, БСП, ВМРО и Воля, тръгват на тези избори с антиевропейска програма. Ама какво значи антиевропейска програма? Аз искам един много болезнен пример да дам. Англия още не е излязла, Великобритания още не е излязла от Евросъюза. И тук, между другото, скобата е огромна. Ще излезе ли Великобритания? Защото Шотландия отново говори за референдум или ще излезе само Англия. И насилието в Северна Ирландия вече се събуди. Само преди седмица. В държави като Испания, европейското членство поддържа националното единство. Иначе с Каталуния, с баските земи, щеше да има проблемите на жестоко насилие, което предшестваше европейската интеграция. Да си против Европа означава да си против мира за поколението на децата и внуците. Обаче, като контрапункт на това, което казвате, има едно шизофренно, което се насажда у нас. Например, в продължение на години ние трябва да свикнем с това, че ще бъдем най-бедните, защото да, много трудно и бавно се осъществяват неща, даже напредък има, обаче въпреки това ние пак сме на опашката. Да, няма да имаме това здравеопазване, което имат останалите, ама защото ние тези реформи, те са много сложни и много бавно протичат. Тоест, ние трябва да сме съгласни по някакъв начин, в консенсус с това, с един с друг, с това, че ще сме на опашката, а в същото време някакси да си мислим, че нашия глас в Европа ще тежи. Не знам как ще тежи. В смисъл, чуди се как се съчетават тези две неща. Нашия глас в Европа ще тежи, когато е силен, когато е компетентен, а когато е по реалните европейски теми. Това съгласие, за което говорите, сякаш консенсус, че ние сме най-бедните в Европа, наистина между ГЕРБ и БСП изглежда да има такъв консенсус. Защото те, колкото и да се плюят, виждаме в каква грозна компроматна кампания помежду си са затънали. Колкото и да се плюят, те знаят, че еднакво си могат. Едните са децата на комунистическата номенклатура, другите са шофьорите, знаем го всички. Това е нивото и те се примиряват. Те казват, по-добре България да е най-бедна, ма ние да сме на власт. А ние нали толкова си можем. Трябва много голяма промяна. Но има и нещо друго. И тук отново този антиевропейски образ на БСП, който Нинова гради, и особено популизма на ВМРО и Воля, които трудно различавам в това отношение, създават един истински риск от евроскептицизъм през една откровена лъжа. Тръгват, моля ви се, на борба в Европарламента, искат гласовете на българските граждани за да станат евродепутати, а за да се борят с третия пол. Тук искам да подчертая две неща. Първо, трети пол няма. Нито биологически, нито законово, нито конституционно, нито на европейско ниво. Такова чудо няма. Така че това е привидно борба с вятърни мелници. Има обаче нещо много по-важно. Въпросите на пола, на семейството, на брака, на наследяването са въпроси извън европейските регулации. Те са чисто национални. Който казва, че отива там да се бори по такива въпроси, отива там да си клати краката и да взима заплатата. Защото те не се решават там. И между другото е много правилно да не се решават там. Има по-консервативни общества като българското, има далеч по-либерални като холандското или шведското. Но тези въпроси на консервативно или либерално отношение към семейното право са чисто национални въпроси, да си седат тук, да взимат по-ниска заплата и да се борят, че им е толкова важно. Сега, вие преди малко споменахте с думата отвратителна компроматна война. Имате предвид апартаментите и скандалите, на които сме свидетели. Това обаче неизменно е част, и преди да е официално обявено от утре старта на предизборната кампания, и го наблюдаваме. Отвратен ли сте по-скоро, защото аз видях и друг прочит. По-добре да се говори за това, по-добре да се разлисти, по-добре да се прочисти, по-добре политиците да разберат, че трябва да живеят от заплата и да могат да обяснят богатството си, докато пребивават на постове. Без всякакво съмнение, тази тема не е маловажна. Аз бих казал, тя е много важна, но тя е тема на институциите. Докато Елена Йончева и Мария Габриел се плюят по тази тема, кой какво е стокирал и на кой тъщата, какво е и свекървата, какво е правила, това не дава никакво решение на проблема с корупцията. Ние имаме медии и слава Богу, вече имаме медии. Защото до преди година имаше голям проблем да се говори по такива въпроси. Но ние имаме НАП, ние имаме прокуратура. Когато става дума за кражба на евросредства, ние след броени седмици ще имаме Европейска прокуратура, която ще има компетентност точно в това отношение. И аз се надявам да има и повдигнати обвинения, да има и глоби от НАП, да има ревизии, да има реални правни последици, искате, а не само политически. Или мислите, че ще има?
Убеден съм, че ще има. Особено с влизането на Европейската прокуратура, там където става дума за злоупотреба с евросредства, например, прочутите къщи за гости, които са с европейски пари, ще има и европейско правосъдие и слава Богу, така трябва да бъде. Тоест това усещане, че нищо не се разследва до край, че тия, които проверяват са зависими от проверяващите, от проверяваните, много обратно, скоро, че всичко да, се замита, много скоро ще казвате, разберем, че цвета има кой да го накаже. Да, да, много скоро. И една от основните цели аз активно да работя за силно европейско правосъдие е точно това да сме сигурни, че това чувство, нагло чувство за безнаказаност в България ще отпадне. Отделно аз искам да кажа, че на деня, на часа, в който влязох малко изненадващо в тази кампания, аз декларирах публично, както съм правил и преди като народен представител пред Сметната палата, всичко, което притежавам. Очудих се колко е малко. Така неприятно ми стана. После си дадох сметка, че последното нещо, което съм придобил, също аз имам половин апартамент с наследствени пари, купен заедно с брат ми като инвестиция, и още един апартамент, семейен, който сме купили с ипотека с жена ми и си изплащаме с доста зор тази ипотека. Всичко, което съм придобил, освен една кола втора употреба, е придобито преди да вляза в активната политика. И си дадох сметка за един човек с професия и с кариера, колко зле се отразява политиката на имущественото му развитие. Видях приятелите около себе си, които не са изхабили последните 10-12 години от живота си за политика. Те логично са материално много по-напред. И за това съм съвсем откровено да ви кажа, искрено и лично скандализиран от факта, че хора, които взимали заплата на половина на моята, имат 250 квадрата жилища без терасите. Това е абсолютно невъзможно по честен начин. И всеки българин го знае. Но реално. Тук какъв е важният въпрос? Всеки българин го знае. Всички знаем колко корумпирано е управлението. Всички знаем колко корумпирано беше и предишното. Политическият дебат не е това да констатираме работата на медиите, на НАП и на прокуратурата. Политическият дебат е да дадем политическа алтернатива. Първо да посочим хора, които са били във властта и са запазили почтеност. Ми демократична България е пълна с такива хора. Половината от нас са били във властта, никой не е забогатял, другата половина пък не са се докосвали до власт. Да обсъдим политическите идеи. А дали са политическите идеи за Европа или политическите идеи за вътрешна политика, аз казах, това не са различни неща. България е Европа. И на тази база, а не на база кой е по-увален в кълта, да направим избора си, защото са толкова валяни, че избора на по-малкото зло вече е невъзможен. Че европрокурора ви се вижда така светлина? За съжаление, да. Повечето български граждани виждат само там светлина и надежда за справедливост. На мен ми се иска да виждам светлина в българските институции и в Европа, и в България винаги ще работя за това. Благодарим ви много за това участие.